ще правите ли още видеа като за обект 17 и ти връчвам списъка. Виж направо друга страница. Да. То не беше ли обект А, не обект 17? Да, Обект 17, мисля, че е военен обект. Обект 17, да, той е друга. Иска да направят в обект 17, не? Не. Храняват военните. Ами като цяло има ли сме дори за други обекти? Има ли сме идеи, да? Има идеи при първа възможност. Ако има, разбира се, някакви предложения, сме отворени. Да, ако има предложения, нека да напише просто. Да. Но такива места трудно се намират, честно казано. Но да. Защото не са популярни, може да са много далеч. Със сигурност, при първа възможност и за наше интересно ще им посетим някаква локация. Иначе да, ще има. Защо не? Така, минавам само да ти кажа, че качваш страхотни видеа, продължавай в същия дух. Бих искала да знам колко годишен си. Благодарим за пожеланието, 18 годишни сме. Да, всичките. Целият екип. Смятате ли, че Путин ще спаси света от глобалистите? Не. Не. Това, което се случи с... Сега, много е погрешно това схващане, че някаква държава, някакъв лидер ще спаси света от глобалистите. Не работят така нещата. Има наддържавни сили, които са, примерно, Световната банка, СЗО, ООН и така нататък. Въпросът е, че всеки народ трябва да води интернационална борба с глобалистите. Ако забелязахте с COVID какво се случи, че нямаше държава, която да не изпълни нарежданията на СЗО. Добре, ако Путин е борец с глобалистите, защо в Русия също направи изключение по локдауни, фалити и така нататък и така нататък? Това казах в началото, ако спомняш, да тръгнем да се делим на Америка е велика или САЩ е велика, или Русия е велика, те ще нас спасят, уния ще нас погубят. Това е безбожно първобитно мислене. Не може в 21 век един интелигентен човек да се дели, хората да се делят по този начин. Ясно е, че има наддържавни сили, както ти спомена, които функционират и те диктуват правилата. И факт е сега, че... Съответните държави просто са инструменти. Има действително противопоставяне между Русия и САЩ. Има, разбира се. Но има наднационални сили, които са по-силни от трите държави и те диктуват като цял дневния ред. Така че... Така, следващ въпрос. Симпатизирате ли на някоя партия и бихте ли подкрепили такава на изборите чрез канала Без граница? Не бихме подкрепили. Не е това идея. Симпатизирам. Смисъл, аз разбира се симпатизирам по принцип, но не е идеята в момента да започнеш да агитираш, защото... Да. Или предполагам всеки симпатизира, но до когато не познаваш тези хора, никога не си ги срещал, не можеш просто да кажеш и доверете им се на тях, защото аз ги харесвам. Да. Защото последствие, ако се случи нещо, просто улекваме. Защото човек в смисъл трябва да носи отговорност за това, което говори. Колкото и, каквато и аудитория да имаме, дали тя ще е 1000, дали ще е 5000, дали ще е 100 000 последователи, едва ли не ние носим отговорност за тия хора и ние сме ги агитирали примерно да подкрепят някаква политическа организация и в последствие тази политическа организация примерно се оказва поредния фалшив, поредния провал, поредната фалшива месия. Какво правим? Как ще обясниш на последователите, защото си ги излъгал? Аз мислих, че те са. Добре, смисъл, може да симпатизираме, но това... Не мога да кажем, нали, че ще агитираме някой в този канал да гласува, нали, за която да е партия. Но за хора, които вече са доказали като безпардонни лъжци, тях няма две мнения. Хубаво, значи за това се правим партия. Влезем в парламента последващия. Да. Добре. От толкова анализи... Ще купим гласовете, защото там ще е много ниска избирателната активност. И ще влезем. С 4%, 13 човека и нямаме даже такова хора. Да, горе-долу. Може да съберем дори една парламентарна група, но... Да, горе-долу. Може като независими кандидати да се пуснем. Може да. Добре. Значи влизаме в политиката. Влизаме. От толкова анализи остава ли ти време за момичета? Много ти завиждам за младостта, ние пропиляваме с глупости. Ще не отнемат много време. Са момичетата. Не отнемат много време, има време за всичко. Оценявам той, че човек е загрижен, но няма за какво да се притесни. И сега за някои работи не е много хубаво да си бърз. Да. Какво мислиш за сегашното поколение? Смисъл под сегашното поколение има преди нашето или следващото след нашето?
Мисля, че говоря за нашото. Мисля, че говоря за Gen Z, дето го определя. Да, така, да, Generation Z. Аз не той го сегашното разбирам, в момента. Ние сме генерация Z, да. Генерация Z, поколението Z, което е израснало изцяло с Интернет. Ние не сме израснали изцяло. Ами да, ние сме горе-долу на прехода между... Ние сме, точно предното прехода, и сегашното. защото виж сега, ние като деца, смисъл, нямаше нито Да. телефони, дори компютри имаше. Много малко хора имаха компютри. Не знам, като тръгнахме в училище, даже малко в училище, обаче виж Там каква е се разликата. започна Сега от бебета буквално те са с Да, телефон. те са, това те са и такива пайтаци, ходят с таблет. Аз смартфон за първи път имах в 4-ти клас и то Да. смисъл смартфон беше, нямаше нищо общо с Да. Нищо общо нямаше. Що се отнася до пак си беше Но голяма какво- работа. Чакай да отговорим си. Голяма работа беше естествено. Как го е, тото и... Какво мислим, ами? За нашето поколение, в смисъл, които сме ние, мисля, че си една част от тях са нормални, читави хора, друга част са доста объркани следствие на интернет. А за Да. тези, които са след нас, защото поколенията сменят доста бързо, смятам, че са свърхобъркани. Имат не са прекалено факти, да. погрешни представи. Ами, виж сега, например, тези, които решават изведнъж, че ще стават различни, ще стават някакви джендари. Да. Но да, това не го има само в нашето поколение. Да, естествено. Естествено, че но при музика нас в момента е най-много, концентрацията е концентрирана е много. защото Има. нашето поколение е най-много Да, в има социалните това нещо, мрежи. има, да. И те, макар че твърдят, че не било заради социалните мрежи, Да. нали, е точно заради тях, защото те там са го видели. Един път са се почувствали, примерно, депресирани, отворили са там TikTok, видели са някакъв дженър и са казали, ми аз ще стана такъв, Да, нали, за да може примерно. всички да... То е да различно, може да то е играят готино, жертва да. този живот. Еми, те наистина могат по принцип да правят каквото си поискат за себе си, но да се правят на изроди буквално по този начин, да се загрозяват. Не знам какво е на родителите им, не искаме да си представям. Аз ако бях родител, не знам дали бих могъл да го преживея, но Ами, да, много объркал. аз имам едно обращение, защото засегна тази тема нали, с тия LG и така нататък. Родителите LG е техника. техника да не продължава нататък, че не знам дали няма нещо, някой Може вече да са с 30 букви, не знам. цензурен чук да наудари, но да, може да са 50. Няма Плюсчето ли? накрая не ги ли е такова от другите? Ами плюс. То ги добавя, да, Защото то има и плюсчето още е, да, така. плюсче, да, и още. LGBTQIA и така нататък. Моето Кажи, обращение... че ги харесваш да им на цензурат все пак. Добре, да, аз нищо лошо нямам към тия хора, нали, в смисъл, нали, по принцип нищо лошо нямам. Не, като искат да си правят свой избор, наистина. Просто да не са, Въпросът е, да не са налагат. Те казват, Да, че така са решили, само че те са го видели в Да, интернет. в смисъл, са това се сметнали, налага. че са ги Такива Проблемът е, хора че има от налага. край време. Едно време са ги... Аз нямам нищо против хомосексуалисти, гейовете, нали, които не парадират с... Да, точно. И голяма част от тези хора също са Точно. отвратени от всички тези буквално изроди. Да, Голяма част от тези хора са нормални и също да, просто имат различни... не искат да бъдат свързвани с тези Няма понякога да се движения. стига до едни крайности, които са много опасни. Ами не, И от виж, двете страни говоря. има, знаеш какъв е проблема, аз сега ще кажа. Има, както той спомена, има едни, които са станали в последствие заради някакъв поток от информация и са решили, че са джендъри. И други, които реално те имат просто някакво отклонение в психиката и примерно те харесват същия пол, примерно. И тия хора, Аз нали? наистина нямам проблем с тези хора, ако не парадират. Да, в смисъл няма Ма проблем. толкова да си го решили, пак не е Сега ще никакъв кажа, проблем. сега ще кажа какъв ми е проблема с парадирането. Това е, че заразява, в смисъл това е заразно. Да, И когато го виждат такива ученици, Да, ма това не е ли също Деца. като да излезеш с гидката на шествие? с еми, с агитката, Да. Не е ли също? в смисъл с футбол, Футбол. нали? Бе, да. Ами, сега ще кажа каква е разликата. Че да излезе с футболната гидка няма как да навреди на някой. Какво мога да кажеш, да е с някакъв футболен отбор? Добре. А това буквално извращава психиката на да. деца, ученици, които са с така Мисъл, ще говорим за гидката, ти отиваме, подкрепяме нали, любимия отбор. 6,5 сме И на това мач. да, кефим се. Между другото. Само да едно обращение искам по тази тема и да приключваме, защото прекалено е таковахме. Родители, моля ви научите децата си да сменят гуми, а не полове. Какво беше това? Къде аз съгласен съм наистина. Беше изумително. Това е полезно. Това е много полезно. Не, бе, не. Това е Не, много смисъл, полезно. Не, наистина това е полезно, човек.
Някъде Гума, ще ще спукаш гума, няма да знаеш да, какво да трябва да правиш. сменяш. Ще звъниш да те ходят да спасят, брат. Не, наистина трябва да се научат да сменят гуми, не полове. Те пак хората се научат да карат, бе, с човек. извинение. Хората се научат да карат. Внимание. Наистина. То такива идиоти пък Ти ще го оставиш. Естествено, че го оставя. Не, бе. Твоите обращения. Чай сега докъде стигнахме. Левски или ЦСКА? Чай, ти като каза обращение, аз чаках нещо грандиозно, ама... Беше, бе, Аз чаках нещо Наистина грандиозно. Ай, Но сега. имаш смисъл, Ами да. да. В смисъл, Така и така говорихме за... лаконично се изказах аз просто. Така и така говорихме за агитки. Следващия въпрос е Левски или ЦСКА? Така поставям въпроса, ЦСКА харесвам повече, но иначе нито един от двата отбора. Черно море. Да, може би аз от тия двата Левски. Аз ще замълча, аз не съм фен на футбол. Ти си за числото, знаем. Хм. Дай нататък. За числото. По други спортове си падам аз. Американците. Или не са заказване. Не бе, заказвани са. Ай, Формула 1 ще кажа. Аз съм това по да. Формула 1. Да, формата аз се харесвам. Не бе, това си е много, Формата, много, да. много повече ма кефи. Това не е спорт само Аз за чакам хора, някаква за... простотия, да кажеш. Не. Точно сега не ми е до простоти. Малко може може да тръгваме кажа с нещо. обращения, да направим едно новогодишно може. Може да е, тук сега ще стане. На 31 декември. Да, Има време до тогава, има време. Може да направим новогодишно обращение наистина. аре, да, що не? Ти ще е много. Предлагам ви да от сега да го почнем да се качи с клипа за Да, Мохамед Али. Да. Така. Айде сега следващ въпрос. Американците ще фалшифицират изборите на есен, ако ги има. С машинки, софтуер, каквото трябва. Има ли някакъв шанс това да се спре? И още, възможно ли е да сме по-големи мърши и от псевдонарод като македонците? Той предполагам, този човек има предвид за изборите в България, но на есен ще има избори в САЩ. Да. Така че Да, точно за той за може САЩ да се говоря. спре манипулацията с машинките. Не, как да се спре? В смисъл, то винаги е имало, то не е от вчера. Хубаво е това, че вече няма хартиени бюлетини, защото е действително по-трудно да се манипулират, но манипулации винаги има. Ще има и в България, и в Съединените щати, бъдете сигурни. Да. Пълно нормално. А това, защо квалифицира като мърши? В смисъл, този човек мърша ли се чувства? В смисъл, нима не е част от българския народ. Ви чувствате ли се като мърш, защото аз не. Така, аз трябва да бъда честен, наистина не уважавам хора, които казват, ами те българите той, ами те българите не. Защо определя целият народ като мърши? Това е заради някакъв... Не бе, това си негово лично мнение. Ма това е... Ето аз го оборвам, защото това е някакъв политически елит просто, които са мърши, а не самите хора. Както и в Македония. Аз съм сигурен, че голяма част от населението им не са мърши. Аз съм Това си са говорил обикновени с хора. македонци, наистина Аз съм не от малка Македония. част, нали, с тия, които съм нали, с които съм водил някакви разговори. Съвсем нормални земни хора, в смисъл не са Така че нещо някакви Не е злодеи. правилно да се хвърлят така обвинения върху Да. целите народи да слагат от общ знаменател. Говорим за политически елити, които не са читави. Да. Познавам и свестни американци, за жалост познавам и несвестни, тъй че Целият български народ не са мърши. да. Добре. Възраждане ли е нашата алтернатива, за да се спре, за да се оправи държавата? Само времето ще покаже. Няма как да се отговори. Алтернативата за да се оправи държавата, то не е алтернатива, ами това е самия народ. Да, то Да зависи от тръгне. всеки един човек. Възраждане в интерес на истината, да кажем, ако искат хора, и Костадин Костадинов в частност, Възраждане в момента се превръща в една фанатична патриотична идея. И ако не са Възраждане и не е Костадинов, ще дойде някой друг на място със същата. Това е една... беше воля. Те изкопаха една ниша. Просто нямаше сега известно време тази ниша. Те изкопаха Възраждане тази ниша, патриотичната, нали, консервативна, изключваща всякакви неолиберални ценности и тем подобни. Така че ако не са те, Да, има такива партии. да, ако не са те, ще е някой друг. Ако не са те, ще бъде някой друг. В смисъл казваш, че ще им заемат място, Да, се провалят, също, друга съ- със същите виждания. ще Същите вземе виждания, същата място. Да, риторика. не е сигурно, пак казвам на хората. Да, не мога да... Може да, няма как ние да кажем. Не мога да твърдим подобно нещо. Така... Пръскат ли висотрови от небето наистина? Chemtrails. Абсолютно възможно. Да, не е Да, трудно. между Не е другото. трудно.
Дали вярва или не, аз гледам като не вярваш човек, като не е религиозен, да се изключвам от това да вярвам в някакви неща, по-скоро да се доверявам на някакви факти. На практика е приложимо, на теория е възможно, но не мога да го потвърдя. Не мога да го потвърдя, нямам достъп до информация. Тези хора, ако искат да си продадат лекарствата, е в техен интерес да наистина да пръскат с някаква зараза или... Да. Не знам точно какво представляват тези химии. Така че аз до голяма степен вярвам, че е възможно, защото няма морал, който да ги спре по принцип да го направят, няма и финансови средства, които да ги спрат. Така че фармацевтиката си е на първо място бизнес и след това е филантропия или там, както искате да наричайте. Например, как могат да предвидят точно кога ще има нова вълна на COVID, грипни епидемии и така нататък. Аз забелязах с времето, знаеш какво, те се хронизират с преди сезонния така грип, не есен, просто сменя се рязко времето. И всичко това е свързано с голяма продажба на лекарства. Да, сменя се рязко времето. Примерно организма леко се изнежва, разболяваш се от нещо и те в момента просто го използват и налагат. Ето това са. А самите лекарства е абсолютно безспорен факт, че ефективни и ефтини лекарства заменят с скъпи и неефективни. Да. Неефикасни, по-скоро. Винаги е така, ако може да се извлече повече пари от нещо... Те искат да могат да държат болен колкото се може повече, за да купуваш повече лекарства, вижте, това е бизнес на първо място. Да, същия пример мога да дам и с конопа. Защо не се създават, нали, влакна, нишки и тем подобни, нали, изделия от този материал, ми се използват много по-скъпи и по-природно несъобразни методи, защото повече пари могат да се изведат от това нещо. Защото ще засегне нечи интерес, да, то е ясно. Подбива пазара. Всичко е бизнес. Ами наличните лекари колкото с куфарчета, едни като агенти, така с едни куфарчета, дето им рекламират някакво лекарство, им казват да го продаде, ако изпишеш, нали, еди какво си количество, получаваш 1% от него, но... Да. Бизнес. Да. Колко въпроси останаха? Накрая сме вече. Какво ти е мнението за Асен Василев? Ще стане ли премиер и дали Възраждане ще достигнат поне 1 милион глас? Айде пак го има за Възраждане. Възраждане. Е същия човек. Какво ми мнението за Асен Василев, че е лъжец? Това мога да кажа. Че е лъжец, че е смешен на външен вид, нелеп, но всъщност е доста умен и хитар. Това мога да кажа. Няма да е премиер той, защото вече мина първия мандат, не събрах подкрепа. Единственото условие сега и тъна да подкрепят ново правителство е да е без Кирил Петков и Асен Василев, което е глупаво, защото дали тях няма да ги има, а ще е друг от сложат някой друг. Дали Възраждане се веде 1 милион гласа? Според мен не. Следващия въпрос е хубав. Как виждаш канала след 2 години? Като развит канал. Да, не са да го развием, да. Не, колко по-точно? Колко? Не мога. Знаеш, що няма да отговоря сега? Защото обикновено като прогнозирам нещо хубаво и то не се случва. Обаче ако прогнозирам нещо лошо, то се случва винаги. Айде след 2 години ще имаме 10 абоната. Ще имаме 10. Може с... Може. С такива обращения, нищо чудно да ти кажа. Да. Ето лоша прогноза. 10, но истински. С подобни обращения, то може YouTube да изтри канала, между другото, и не е изключено. Цяло е това нещо. Както има го те по принцип, ако искат, има за какво да го изтрят. Има, да. Има, да, но в момента... Надявам се, че сме си още малък. В момента сме в един такъв междинен просто период, в който не е толкова силна цензурата, просто защото нищо не се случва. Да. В интересността, цензурата спрямо войната в Украйна е доста по-малка в сравнение с тази за избори, за президентски избори в САЩ и за COVID. Да. Много по-малка е цензурата. Има я, но е малка. Иначе как виждаме... А за Тръмп, там такава вече, цензура, там вече, да. да. Иначе относно това канала, как виждаме след 2 години... Ако се наложат някакви санкции върху канала, ще се вземат някакви мерки, да. Ще се направи резервен. Има начини просто, защото YouTube не ти го три изведнъж, ще ти... От днеска за утре, да. Има 3 предупреждения, нали? При третия свален клип ти трият канала. Това, което иска да кажа е, идеята в началото, като започна за този канал, ние не очаквахме, че въобще ще достигнем толкова бързо някаква по-съществена бройка абонати. Нали? 500 абоната, първо, когато минахме.
Кога беше, не помня вече. Беше преди 2 месеца някак. При 2-3 месеца, да. Не, нещо. 500 не. 500? 500, не 1000. 500, Ти говориш за 1000 е друго. 500 беше преди бая време. Да. Виж, ние, примерно в началото много по-трудно стигнахме до 500 абоната, отколкото Но винаги е така. до 1000, да. В смисъл, Ама от 1000 до 1500. всичко се случва. В смисъл, след 2 години, ами само вземи за пример Цанов, като ми беше излезнал преди 2020 година, ми беше излезнал там, мисля, че това първия му клип, народ ли сме или мърша, нещо такова беше. Ще изложи. Да. Той тогава имаше изключително малко абонати, за отрицателно време след 2 месеца, не 2 години, 2 месеца той имаше Имаш 20 000. 20-30 хиляди абонати, в смисъл всичко се случва. Аз Цанов го открих, имаше един клип с Киро Брейка, той е един от първите му още в канала, Да. аз оттам го открих. Да, аз така го... А Киро Брейка, когато започнах да го гледам, още нямаше дори 10 000 абонати, имаше 3-4 хиляди мисля. Толкова. Сега той вече има 100 000. Аз се радвам, че важно е да се развиваме, среща някаква подкрепа, контент, който не е свързан с някакви простоти. Защото, знаете, най-лесно да се съберат гледания е с простотия, а не с нещо смислено. Така че аз се радвам, в смисъл 1600 дори едно така за мен е число. Защо не каниш събеседници, за да коментирате дадени теми? Ще е нещо като кратък подкаст. И ето в момента това правим. Буквално. Какво смяташ за институцията, за ситуацията в ИТН? Как ще продължи всичко след оставката на Виктория Василева? Очакваш ли още хора да напуснат по свое желание? Всеки един клип има кой да коментира заедно с мен, Да. но в повечето ситуации говорим за някакви новини, някакви събития, които трябва на момента да бъдат изкоментирани, защото след един ден те вече няма да бъдат актуални и никой няма да го интересува. Така работи, за съжаление, системата, ако може така да се нарече, и трябва за много кратко време да се реагира. А пък, както знаете, нали, повечето хора са заети и така и няма как. Не, виж, ако на зрителите сме достатъчно лицеприятни, можем, нали, от време на време и ние да се включваме с не пречи някакви обращения, нали, разбира се. Просто така се получава, че основно той има техническото време в случая да набързо и така да създаде, да, и възможност да създаде някакво съдържание. Коментар, просто Да. нещо съвсем актуално. Ето, например, Не, малко от вече клипчите, ти те се са по свърза с 5-6 следващия- минути, не са някакви, нали, грандиозни следващия проекти. му въпрос е за ИТН, нали? Да, за ИТН. Там мисля, че Самието за коментирахме. събеседници с Иван направихме колко клипа? Не знам. Не. Правите Един, няколко. който беше тук, Да. коментирах, беше 37 минути. Говорихте... Още 30 минути сме говорили само че по Zoom. Защото Zoom, да. то беше същия ден, в който решиха Радостин Василев и други да напускат ИТН. Да. Това го решиха вечерта. В смисъл имаше 2 пресконференции. И ние с него трябваше много бързо да реагираме да направим този клип. Кое значи първо трябваше да изгледаме, нали, въпросите пресконференции, които бяха сравнително дълги. Аз ги изгледах, нали, понеже физически няма как да дойде за такова време. Говорихме по Zoom, в смисъл много късно през нощта снимахме този клип. Но да, ето виж, има клипове с събеседници, с Васко Далаверата има 2 или 3 клипа да, участва, така че Да. че има желание за зачестят, ще направим всичко възможно. Да. За ИТН пита как ще продължите с партия ли? Очакваш ли още хора да напуснат по свое желание? Не е изключено. Вече няма значение, с партия не е фактор. За съжаление, или по-скоро не, тази партия не е фактор. Така... Заради собствената си глупост, не за друго. Наивност. Наивност и глупост. Да. Така да го кажа. Между другото, когато гледах тогава двете пресконференции, първо гледах на Тошко Йорданов, Балабанов, Караджов и останалите, Ива Митева, Каримански. Ако трябва да се поставим кой лъжеше в случая, отцепниците или те, беше ясно, че лъжат отцепниците, защото Тошко Йорданов първо извади запис с Радостин Василев как е изнудвал, нали, тяхна депутатка буквално да напусне парламентарната група. Второто, което извадиха документи, които четаха и, нали,
това бяха достатъчно доказателства. Другата пресконференция какво се случва? И за Радостин Василев, нали, с гел направен и започва да говори как мафията била пробила в Има такъв народ, но то се вижда как просто говори някак театрално, естествено. Но в един момент просто сменя и започва да говори вече естествено, което показва каква е истинската причина те да напуснат. Почва да говори естествено и започва. Вие знаете ли аз колко хора съм ангажирал? И изведнъж просто приключва. Те се дразнят на това, че изведнъж Слави Трифонов реши да ги изкара от коалицията, а те вече са си, нали разбираш, че на пост министър на спорта той вече си е направил неговите, как да го кажа, схеми, не знам. Ангажирал съм хора, бяха точните му думи. Знаете ли колко хора съм ангажирал? И изведнъж те не могат просто да приемат, че изведнъж ги изкарват. Толкова им е удобно, нали, във властта, не могат просто да го приемат това. И заради това са отцепниците, ако трябва да бъдем честни. Въобще не става въпрос за мафия в Има такъв народ. Ако имаше мафия пробива в Има такъв народ, той нямаше ли да е първия, който да изпищи като толкова морален, да не участва въобще на изборите. Или ако наистина има мафия, как ще обясни, че е участвал в тази партия толкова време, значи той е мафия. Да. Не, напълно съм съгласен с тебе. Лошици, това мога да кажа. Нагли на всичко отгоре. Или лицемерни, нагли и ароганти. Това мога да кажа. Има ли още? Да, има. Колко? Още 1, 2, 3 и... Добре, давай. Каква е формулата за справяне с глобализма? Формулата за справяне с глобализма, между другото, има един много интересен термин. Преди 1-2 месеца запознах с него, нарича се алтерглобализъм. Тоест, антиглобализма е по-скоро като идея, нали, срещу, как да кажа, ценности на глобализма. Да. Но, добре, ще го обясня така. Ако трябва да съпоставим антиглобализъм и алтерглобализъм, е следно да съпоставим комунизъм и социализъм. Така е разликата. Форма на антиглобализъм. Да, нищо общо няма с комунизъм и социализъм, но такава е разликата. Съотношението е такова. Алтерглобализма представлява един вид обръщане на процеса на глобализация в интерес на държавите, на народите, а не в интерес на корпорациите. На мегакорпорациите по-точно. Да. Според вас хора като Илон Мъск представляват ли опасност за човечеството? Не. По отношение на Илон Мъск, не, за мен е смисъл това да успееш да агитираш инвеститори, които търсят сигурна печалба, а не някакво рисково предприятие, да успееш да ги убедиш, ти като някакъв човек, който до сега се занимава с електромобили, примерно, да успееш да ги измамиш, едва ли не, да налият милиарди в компания, която се занимава с ракетки. Не, за SpaceX е различно. Не може там НАСА, НАСА инвестира. Там между другото те, знаеш защо наливат много пари в момента в този проект с тази ракета, която... Starship ли кубиш? Да, Starship, да. Защото с тази ракета може да стигнеш от едната част на Земята до другата за 30 минути. Да. И това войните наливат там немалко средства, така че... Да си наливат бе, това е страхотно. Да бе, аз много готин човек, аз се кефя на такива инициативни хора, даже трябва да има повече според мен. Да. Заплаха за човечеството? Не. На този етап не мога да кажа, че е заплаха за човечеството. Дори и с идеите му за тия... Не знам, аз мисля, че специално Илон Мъск е заплаха. Аз харесвам това, което прави с технологиите. Дори с идеите му за тия чипове, харесват пак... така, ако може да се каже, налудничевите му идеи, които той, нали, преследва. Другото, което е, нали, купи Twitter все пак. Да. Не, сделката отпадна. Отпадна, да. Верно ли? Да, отпадна. Даже сега Twitter искат да го съдят. Аз ти не го знаех. Да. Той няма го вкараме. Ще го вкараме. Що? Да разберат хората, че е пропаднала сделката, ето аз сега го разбирам. Пропаднала. Пропадна. Ужас. Пропадна, да. От няколко... Мисля, че вече от 2 седмици да говоря за това. А защо пропадна? Често казвам, не знам. Нещо да кажем, Илон Мъск просто не са кефи как процедират нещата и просто каза бягайте от тук, няма ви купувам. Да, не е нещо свързано с смисъл, защото той доста... Имаш там някакви туитове, където критикуваше там Демократичната партия на САЩ. Той Тръмп също критикува. Имаше сега наскоро скандал с Тръмп между Илон Мъск и Тръмп.
хубаво е да има свобода на словото. За съжаление, Twitter няма да бъде купил. Няма да бъде, да. Аз го разбирам сега. Да. Аз Жалко наистина. Със сигурно, аз съм сигурен, че той ще да върне свободата на словото и ще да е здраво. Значи ходим към Truth Social. Няма го в Европа. Все още. Няма и да го има Няма според да мен. го има. Еми, Аз разбрах, че го те казват от 2 години, че ще го има в Европа. България плаща ли си на ютубъри за да пропагандират? Получавали ли сте пари за пропаганда? Уви, ние лично не сме получавали. Няма да е лошо да Аз получаваш. това съм получил, но да не съм ти дал, не знам. Сега, това е... Тук май намеква Дали по нещо. принцип се плаща, между другото е много възможно. Да, Дали- възможно е, да. От друга гледна точка, примерно този Чефо, който постоянно прави клипове срещу Русия, конкретно срещу Възраждане, предвид факта, че той преди, може би и сега, е свързан с господаря на ефира. Да. Сега не съм сигурен, но преди има даже предавания с него. И господари на ефира, предвид, че са така да се тежко пристрастни. Жалко, защото наистина преди бяха забавно предаване, аз много гледах. Бяха, да. Но както ги свалиха от ефир, просто са отвратителни, няма нищо вече, само името на забавното предаване от едно време. И то пак е различно, той господар на лева. И е по-скоро някакъв... Някой ще гледа ли? Има някакви там Има. във Фейсбук ги гледат. Те са във Фейсбук, те са все едно представи си новинарски сайт вече. Нямат нищо общо, което бяха преди. Въобще Единството, което сеят е така една отвратителна пропаганда, мога да го кажа. Да. Например, Използват на стария слави общо взето. само им от това нещо. името, но Да. ето, че гледах ги, когато говориха с Костадин там пред Народното събрание, че сами се изпуснаха, че са пускали фалшива новина. Казват, ние пуснахме фалшива новина с цел да видим кой ще се хване на нея. И Костадин вика, значи вие току-що се признавате, че ви пускате фалшиви новини и у нас... Ето, Джуди Халваджан, застанала е така на снимката, е така, новината. Ако имаше избори сега, аз бих гласувал за Продължаваме промяната или Демократична България. Каква изненада? Каква изненада? Другия, който е сина на Маги Халваджан, който е Бего Халваджан, се пише във Фейсбук, не му знам какво е цялото име, не ме интересува. Нещо много му е смешен, нали, този моят клип за американските фундации. Явно, ако му отвориш снимката на Фейсбук, маска Да България, зелена коса, много му е смешно нещо. Така че това си го обяснявам специално. Ето виж откъде тръгнах до къде стигна. Да, бе, съгласен съм. И това е дали някой на нас не е плащал, не е естествено. Не. Никой няма да тръгне да плаща на канал 1000 абонати, това е абсурдно. За какво да платиш за нещо? Какво ще гледаш? Бе, ще го плаща. На теб си ти плащали ли? Те- Не си казал? Брат, портфел ми е праси. Добре. Така че Да. със сигурност за ми плаща. Ето, Няма. видяхте. Значи това е положението. Аз даже спортивен нямам. Или оня у нас страница там обществен контрол, дето пуска, нали, списък с платените руски дезинформатори. Да. О, да. Избийте си от главата, че някой ще тръгне да плаща на канал с 1000 абонати. Вие, ако ще тръгнете да плащате за пропаганда, ще плащате ли на канал с 1000 абонати да Като покажете? цяло не. И аз не бих. Не знам. Особено на ето такъв канал. Не, виж сега, значи или това са пълни глупости, които не говоря, или ние просто сме някакъв проект, който от самия зародиш му е такава идеята да пропагандираме и да се възползваме от тая правим неща. Да. пропаганда, но безплатно. Ето Да. вече е наистина друго. Не, виж, ние сме губали, аз говорих, ние сме Така. проект на... Така. всичко е записано. Малко се Брand. изпусна. Да, ние сме някакъв проект, тук, Сорос. който е създаден, на Сорос примерно, който е създаден да ръси пропаганда. Да. Не, на някакъв антисорос. Да. Черния Сорос. На Пламен Пасков. Пример. Да, нататък. Ако някой ще... Не, писал просто. Ако някой Да. ще дава пари да дава, наистина. Няма да е лошо. За пропаганда, да. Това е всичко, което отговорихме на всеки един въпрос, мисля, че това са Мисля, всички. че да. всички, да. Може да са задали още в момента, в който сме този клип, обаче. Всъщност може да направим и друг клип. Сега в смисъл да задават въпроси и ние ще им отговорим след време, като се съберат пак. Да. Ще направим просто така втора че серия. задавайте пак въпроси, ще има линк в описанието и ние ще ви отговорим. Това е.
Ако ви е харесал клипа, т.е. разговора, Да, т.е. обращенията, цяло всичко, да. да, това е.